Така, днес аз ще ви запозная с рода на съществителните имена. Темата е за ученици от втори клас. Започваме с нашия урок. Той се казва род на съществителни имена. Така, виждате изобразени съответните картинки на различни животни. Като задачата на нашето първо упражнение е да определим кои от думите един, една, едно можем да добавим към съответните съществителни имена, които са изобразени на картинките. На първата картинка виждаме вълк, т.е. казваме един вълк. На следващата картинка виждаме коте, казваме едно коте, съответно и добавяме думичката едно. На следващата картинка виждаме заек, казваме един заек. Под него непосредствено виждаме катерица, казваме една катерица. До нея виждаме изображението на лисица, казваме една лисица. И един мечок най-отдолу в ляво на вашите екрани. Продължаваме с следващото упражнение, така преговор на първо място. Съществителното име има род, който може да бъде мъжки, женски или среден род. Родът на съществителното име се открива с помощта на думите, както вече видяхме предходното упражнение, един, една, едно. Така, казваме един мъж, който виждате изобразен на картинката, една жена, която виждате изобразена на картината, защото съответно в женски род, и едно дете в среден род. Така, следващото упражнение, в него трябва да се свържат съответните съществителни имена, които виждате написани, с правилния за тях род. Започваме с първото съществително, то е пиле, казваме едно пиле, съответно го добавяме в колонката за среден род. Продължаваме нататък с второто съществително, пчела. Казваме една пчела и добавяме това съществително в колонката за женски род. Следващото съществително е рак. Казваме един рак, т.е. в колонката за мъжки род. Една гора в колонката за женски род. Едно дете в колонката за среден род. И един облак в колонката за мъжки род. Така. Следващото упражнение е свързано с съответните съществителни имена, които са в съответния текст, който е поместен на този слайд. На първо място ще изчета текста. Аз чувам птиче ято, потегля то на път, да чака ново лято в някой топъл кът. Това е цитата от Асен Разцветников, като съществителните имена тук са птиче, т.е. то е от среден род, защото правим проверка с думата едно, казваме едно птиче, т.е. птичето е от среден род. Път, казваме един път, е следващото съществително име. Лято, казваме едно лято, сезона лято. И кът, казваме един кът, нали, съответното място. Продължаваме нататък. Следващото упражнение отново е свързано с съответните съществителни имена. Отново имаме да разгледаме поместен цитат. Така, ще изчита на първо място цитата. Още слънце не припича, весело над нас, ако кичето наднича изпод всеки храст. Така, сега ще видим кои са съществителните имена. На първо място слънце. За да определим неговия род, отново правим проверка с един, една, едно. Казваме едно слънце, т.е. слънцето е от среден род. Кокиче, виждате го изобразено на картинката, казваме отново едно кокиче, т.е. това съществително е в среден род. И другото съществително е храст. Казваме един храст, т.е. съществителното храст е от мъжки род. Е, всички видяхме, че е лесно да упражним нашите знания за съществителните имена и техния род. Надявам се да сте се забавлявали.